бъдеш. Или да не бъдеш. Всеки европейски град има своята история. История в много случаи запечатана в сгради. Днес обаче, дали заради изтеклото време или заради нашето собствено нехайство, голяма част от тези сгради се намират в незавидно положение. Те обаче заслужават специално внимание, защото носят ценност със себе си. Всички тези сгради са ни важни днес, защото в крайна сметка те не само, че носят в повечето случаи висока архитектурна стойност и казвам съвсем простичко са красиви и красят нашите градове, но те са важни, защото в повечето случаи сградите, които са културно наследство, носят някаква памет и разказват някаква история за отминали времена и разбира се за бележити личности и събития от нашата история. Това е Здравко Петров, урбанист по образование, свързан с популяризирането на старите сгради. Продължават и системните проблеми, свързани с опазването на тези сгради, т.е. липсата на един цялостен системен подход за тяхното опазване, в резултат на което множество сгради, много сгради продължават да бъдат в лошо състояние, под заплаха буквално за тяхното съществуване, или пък обратно, също могат да преминат някакви преустройства, ремонтни дейности, които са неподходящи и не отговарят на тяхната архитектурна и художествена стойност. Какво предлагаме ние? Единно европейско законодателство, което да позволи проблемите със собствеността и поддръжката на старите сгради да бъдат уредени, финансиране на проекти, за да може повече сгради да бъдат възстановени, популяризиране на старите сгради, за да достигне историята им до повече хора. Отношението ни към сградите като културна ценност показва отношението ни към историята. Отношението ни към историята показва отношението ни към бъдещето. Ще чакаме да прелее ли, за да се сетим, че трябва да действаме.